Преди 450 000 години на Земята пристигнали същества, обитаващи планета отвъд Слънчевата система. Ученият лингвист Захариас Сичин изучава текстовете над 30 години и през 1976 година публикува откритията в книгата си «12-та планета». След дългогодишно проучване на текстовете, Сичин открива, че шумерите знаели за съществуването на планета отвъд Слънчевата система. Планетата те нарекли Нибиру, което ще рече планета, която преминава. Орбитата я доближавала до Земята веднъж на всеки 3600 години. Населението й, наричано Анунаки, посещавало Земята хилядолетия наред за добив на природни ресурси, предимно злато. В даден момент съдбата предопределила да бъде създаден генетично човека. Тази забравена история била прикрита, за да не се излагат на опасност научните и религиозни основи, които контролират обществото до днес, базата на които е необоснована, но приложена от системата и сляпо приета от масите. Манипулирана истина, която да прикрие извънземния произход на човека. Изложените тук данни не са мит или легенда. Те са научно доказан факт, целящ разкриването на история, която ни е била забранена. Приемането или не на изложените доказателства от люлката на цивилизацията е право на всеки. Така наречената тройка шумерски богове била оглавена от Анну, върховен глава на планетата Нибиру. С съпругата си Анту имали двама сина, Енлио и Енки. Те били в непрекъснат конфликт за наследството на трона на Нибиру. Анну, или Аан, означава небе и негов символ била звездата. Той бил богът властващ от небесата. Култ към него шумерите отправяли в града Ур, в днешен Ирак. Енлио, вторият син на Анну, станал върховен бог на шумерите, след като наследил баща си. Той бил олицетворяван като бог на ветровете и бурите. Характеризирал се с гнева и силата си. Яростен и властен пълководец, арогантен диктатор, когото интересували единствено нови завоевания на земната шир, върху които да господства. Енлио ненавиждал човека и се опитал да го унищожи 3 поредни пъти, последния от които, чрез всемирния потоп. И макар Енки да бил подвороден син, не било възможно той да наследи трона, защото официално бил незаконно дете от друга жена на Анну. Наследник, според законите на Нибиру, трябвало да стане Енлио, син на Анну от съпругата му и сестра, Анту. Точно това дало предимство на Енлио в борбата за трона. Негови символи станали кралската корона и 7 звезди, известни като Плеядите. Култов център той основал в Нипур. Там заложил и артефакт, познат като окото, което наблюдава земната шир. Бог на водите, плодородието и мъдростта. Пазител на божествените закони. Енки бил учен специалист с големи познания в областта на генетиката, с помощта на която и чрез манипулация на ДНК създал човека. Това се случило след няколко провалени опита и подобрени промени върху гените на определен животински вид. Той бил единствения добронамерен спрямо човека Бог. Отличавал се с мъдрост и духовна философия. Богът, който дарил с познание примитивния човек, като го научил на земеделие, астрономия, астрология и други. Енки бил инженер, способен да отводни или придвижи реки по канали и да ги насочи към предварително сътворени от него водни резервоари.
Като създател на човека Енки бил добронамерен към него. Целите му били подобряване на качеството на живот на земята. Дори на няколко пъти рискувал своя собствен живот в защита на хората от други богове, които планирали изтребването им с помощта на оръжия за масово унищожение. Според текстовете върху глинените плочки, първата експедиция Анунаки на Земята се състояла от общо 50 от тях. Експедицията, начало на която бил Енки, изпратен на Земята от баща си Анну, имала като задача не друго, а застрояването на въздушна база в Персийския залив, както и застрояването на рафинерия за добив на злато и минерали. Анунаки страдали от атмосферно-екологична криза на Нибиру. Ултравиолетовите лъчи, излъчвани от тяхната звезда, в звездната им система и върху планетата им, причинявали страдания и мъки, по вина на финния озонов слой на атмосферата й. Те се нуждаели от злато за собственото си оцеляване. Изобретили метод за отделяне при добив на минерала, след което го разпръсквали на частици в стратосферата на планетата си. Така те създали изкуствен щит около планетата си, с който се предпазвали от опасните лъчи на звездата си. Напредналата им технология им позволила да открият златни частици във водите на Персийския залив. Енки, който бил отговорен за проекта, посъветвал баща си да застрои първия град в югозападна Месопотамия. Този град той нарекал Еридо. Еридо се превежда като дом, построен в далечината. Еридо бил в близост до Персийския залив, където се добивало златото. Но операцията се оказала пълен провал. И след множество технически проблеми при този тип подводен морски златодобив, владетелят на Нибиру приема провала си и лично се отправя към земята, решен да търси нови залежи. С него пристига и по-малкия му син и наследник Енлил. Анну оставил контрола на мисията в ръцете на Енлил. Разочарованият Енки изпратил в Югоизточна Африка, където по-рано били открити нови златни находища. Онези земи нарекли Апсул, което ще рече първичен извор. Когато Енлил поел властта, с него пристигнали още 600 анунаки. Добитото злато те транспортирали до градовете в Южна Месопотамия, а оттам до Баттибира, където се топяло и отливало във форма на кюлчета, както е изобразявано с пиктографски знаци върху глинените плочки. Кюлчета с такава форма са намерени при разкопки в Близкия изток. Според шумерските текстове, анунаки основали общо 7 града бази в региона на Месопотамия. След Еридо дошъл ред на Баттибира, което ще рече блестящо място, където се довършва минералът. С други думи, там където се намирал металургичният им център. Лараак, или гледка към блестящия лъч. Този град изпълнявал функцията на ориентир. Излъчвал светлини и помагал при излитане и кацане на товарни кораби. Сиппар, или градът Птица. В този град се намирала една от платформите за излитане и кацане на кораби. Шуруппак, място на върховно благосъстояние. Медицински център, управляван от Нимкурсак, полусестра на Енлил и Енки. Ниппур, земната точка на Нибиру. Тук се намирал контролния център, начало на който бил Енлил. Според описанията върху глинените плочки, в центъра на Нипур се намирало нареченото осветено помещение. То било известно с името Доранки. Връзка небе-земя. Точно там се осъществявала радиовръзката с Нибиру, както и връзката с кораби, които се намирали в орбита около Земята, така наречените Иджиджи.